Как решавам колко въздух ми остава и кога да се върна към повърхността? Това е въпрос, който не малко хора ми задават и този въпрос има две измерения. Ако говорим за състезателно гмуркане, дълбочината, която ще постигнеш, се решава предварително и няма второ мнение по въпроса. Единственото второ мнение е ако по някаква причина не чувстваш, че нещо е окей и решиш да обърнеш към повърхността по-рано. Но със сигурност не правиш повече, отколкото предварително си решил. Ако говорим за нормално гмуркане, тук вече е въпрос да слушаме тялото си, да разбираме какво ни казва, какво казват сигналите му. И тук отново винаги казвам, много е важно първо да имаме правилната база като обучение някъде и второ след това вече да дадем време да опознаем тялото си, за да знаем какво ни казва то и да не